Тъпан бие. Хоро се вие. Хайде на хорото в Лондон с Славка Калчева и оркестър Пловдив. Хайде на хорото с всички българи в Англия, които носят България в сърцата си, милеят за народната музика и за които фолклорните танци са в кръвта им. Хайде на хорото. Филм от поредицата «Песен без граници».